В продължение на няколко месеца основният акцент в публичното пространство в Велинград и цялата община бе темата с добива на волфрам. Жителите на курорта лягаха и ставаха с темата за волфрам. За това говореха и малки, и големи, и компетентни, и не толкова компетентни. Обвинения не бяха спестени към никого. Нападки имаше към кмета на общината за липсата му на ясна и конкретна позиция, към общинския съвет за категоричното отрицание и не на последно място към туристическия бранш за това, че мислят само и единствено за себе си. Колко е безвреден добива, как по никакъв начин няма да повлияе на околната среда и колко е важно за всички жители на община Велинград и за самата община мината да заработи, това пък се опитаха да обяснят от фирмата концесионер. Тезата на фирмата концесионер срещна основната подкрепа в село Кръстава и при жителите на населените места в община Велинград, където безработицата достига 90%, а обещанията за работа и високи заплати заглушава каквито и да било призиви и коментари. В защита на тезата се включи кмета на село Кръстава в рамките на общественото обсъждане там. Тия хора искат работа. Тези обещания, демокрацията от коя година е? Обещания се водят и обещават всички политически партии, включително и партиите, които аз съм бил изпитан тъп кмет. Какво се е случило в Кръстава тогава? И не само в Кръстава, и в целия район. Пътя гледаш ли по който пътуваме, по какъв път пътуваме? По 30 000 лева пощакме по едно плато да асфалтираме, за да може 1 метър асфалт да ходи. До кога ще я караме? Защото един човек от Кръстава, ако тръгне, давам пример от Кръстава, за да не засегна други, ако тръгне да инвестира нещо, 10 часа номерата да му пречат. В момента в България това се случва. И за това България сме на тоя хал. Един инвестира, 10 скочиха, ама това е грешно. Добре, кое е грешно? Ние сме израствали покрай тия сонди. В момента има сонди. В момента. Цяло е той имаше сонди. Що не сме изгледали да му се не биде? Е, какви сме? Ето ви не такви млади момчета, такви млади момичета имаме, бе. Изненадващо за фирмата и за жителите на Кръстава, на общественото обсъждане там присъстваха и представители на туристическия бранш в Велинград, както и жители на курорта. Всички те – противници на рудника. Изказвания там предизвикаха остра размяна на реплики между защитници и противници на рудата, като присъствието на органите на реда в залата бе абсолютно задължително. Обвинения имаше към начина на организиране на общественото обсъждане, както и по самия регламент за провеждането, което още повече изостри обстановката и ядоса представителите на фирмата. Общественото обсъждане се организира от инвеститора и от общината. Това е ясно ли ви? И касае само инвестиционното предложение. В защита се включиха и от няколко защитни организации. Носител съм на положително становище, което съм поставил в РЦД, празвайки по две причини. Първата причина е, че когато дойде така наречената демокрация 90-та година, една наша колежка Богдан Прости Анушка от БСП дигна хората срещу Катене Полов, защото то наистина беше запеличило на една флоака, да го наречем, по-така меко. Да не изразяваме тук. Прегледете, ще не можете. На туалетна, в която пикаем чисти, уважаеми. Това е колата, да, да знаете, ако не знаете. И втората причина, поради която съм тук и защитавам това предложение, е първо, тези инвеститори от КЦМ Груп направиха нещо, което никоя фирма до сега в България не е направила. Инвестираха над 20 милиона лева опазване на околната среда. Идете да видите какво прилича КТВ сега. Няма нищо общо с това, което е било в социалистическия му вариант. Втората причина, не прекъснете, ако ще ме запитате, ще ви отговоря. Втората причина, по която се съгласих е, след като видях голоса и го прегледах внимателно, и разбрах следното. Тези хора са българи, български граждани, български паспорти, инвестират в България, парите ще останат тука. И ако някой трябва да бъде даден на съд за тези колеги тук, еколози в кавички, дето от време гонят инвеститорите от България,
На съд трябва да бъдат дадени тези хора, които даваха Чулопеч Майчин, които даваха Крумов хляб, а дата бе, където се строи безобразно и се разкопава по съвсем различен способ. Тук е моят колега Емил Георгиев, той вероятно ще каже също няколко думи, но случая Мери Шлей на лицето Прокопиев, който се крие от българската държава, какво инвестира той? Нищо, там е смърт. А тук тези хора са направили екологичен проект. В пъти повече обаче бяха отрицателните мнения, дори и в Кръстава. Искам да уточня на хората, че концесионната такса, която концесионерът плаща, отива в бюджета на държавата. И само 20%, понякога и това не е, отива в бюджета на местната община. Откровенно казано, останах впечатлен от така отношението ви към голфа и не в рамките на шегата бих запитал, като социален ангажимент не предвиждате ли голф игрище в района? Защото представяте картините от Австрия и Кицбил, но не дайте прави сравнение с Кицбил, защото тези хора не са наивни и ако живеят на село, те не ядат домати с колсти. Никой не оспорва от хората, които са запознати, компетенцията на екипа. Не вярва някой тук да оспорва. Но когато говорим за доклади по ОВОС и компетенция на екип, аз се срещам за един доклад по ОВОС в това известно населено място, вече Мери Шлей. И тогава в един голям салон имаше много хора, които и мен, и моите колеги ни осхиркаха, когато ги предупреждавахме, че се получи беда. Само след половин година същите тези хора ни извикаха, за да организираме граждански протести. Така че много внимателно с тази материя. И ви призовавам за Пердопи Златица да не се говори. Раната там е много дълбока. Чоплете хора, които са изстрадали. Така че не дейте, пускате... Аз се обръщам към всички, не само към вас. Въобще, които са в тази зала, концентрацията и фокуса е върху това инвестиционно предложение. Така че и там имаше много добри експерти и накрая се оказа, че хората в момента вече четвърта година пият вода от водоноси. Някой спомена арсен. Не се концентрирате върху арсена от рудата. Говориме за арсен в подземни води и най-вече минерални. Там имаше само един единствен минерален извор. Тук има към 80. Така че ако има потенциална опасност, оттам ще дойде. От водата минералната. Това е големият въпрос, който трябва да го знаете. Показахте добив в рудника в Австрия. От слайдовете видяхме техника. Лично аз не видях един жив човек. Освен водачите на техника. Споменахте високотехнологична техника, но тя свежда до минимум човешкия фактор. Така че, това е истината. Емил Георгиев призова също да спрат да се дават щедри обещания в публичното пространство за големи заплати и за много работни места. Той връчи и отрицателно становище. Тук са добри разказвачи на приказки. Те са за друго предаване, не са за това. Аз на тях искам да им кажа нищо против тях. Те имат инвестиционно намерение. Но една банка наскоро обявиха, че отменят сесиите. Няма да я споменавам коя е тая банка. Следващия ход, най-вероятно затова не обичате парламента, ще бъде отмяна на концесиите и ревизия на концесиите, които вие така или иначе не може да ги докажете. Категорично против проекта съм, да се запише за протокола. Темата с ревизията на концесионните договори продължи и ден по-късно, когато обществено обсъждане се проведе и в Велинград. Там желаещите да изразят своето мнение бяха десетки. Първо, тези 59 препоръки, ние имаме ли доказателство, че фирмата е подписала, че ще ги направи, колко струват и така нататък? Няма. Второто, което е, искам да ви кажа нещо емоционално. Рабовладелците, като са взимали негрите от Африка, са изчислили
че е по-ефтино да ги оставят без медицинска помощ в лоши условия, защото умират след 7 години. По-ефтино е така, отколкото да се грижат за тях. Ние изпадаме в нещо подобно. Сега, това, което искам да подчертая и което е най-важното, тук всъщност става въпрос за избор. Дали някакви 150 милиона в Велинград последните 8 години са вложени 1 милиард и 150 милиона? И то в екологична и са осигурени 3500 места. Тук говорим за 150 места в мината. Ми то смешно. Така. Освен това, ние говорим при идеални условия и експертизата е такава. Добре, Фукушима и другите атомни централи, които бяха, те също са имали такъв тип презентации. А ако стане авария, кое ни гарантира, че една авария няма да нали доведе до една екологична катастрофа? Освен това, последното, което искам да подчертая, и свързаното с по-нататъчното развитие на района. Ето и ловните стопанства. Ако ние допуснем това да стане, значи ние мислим за тези 100 лева или да кажем 1000 лева, които ще вземем, а не за нашите деца. И искам да подчертая, тъй като виждате, че от различните партии имаме едно и също мнение за въпроса. Разрешението за концесията е дадено абсолютно непрозрачно на 16 юли 2009 година, 9 дена преди да дойде новото правителство. Така, второто, което е, ние направихме следното през последния месец. Първото, което е, поискахме становище от министъра на екологията. Становището на министъра на екологията, че концесия, сега новия министър на екологията е Ивелина Василева. Така, заяви, че ще се направи задължително нова експертиза. И тази експертиза ще бъде от Министерството на екологията. При съществуване и на най-малката опасност, то тогава на фирмата ще бъдат заплатени 50% от проучванията, които тя е направила, за да няма на това място мина. Добива на волфрам е темата, която успя да обедини 7 политически партии в Общинския съвет на Велинград и цялата общественост. Това като заключение можем да кажем от общественото обсъждане тук в град Велинград, продължило повече от 6 часа. Този град, тези хора са живи, здрави, дошли са, искат да си видят децата здрави и неродените деца да си ги родят тук и те да пребърят. Протокола, полно адрес, се казвам, жител съм на Велинград. Като граждан. Иначе като администрация, част от общинска администрация, главният архитект на тази община съм. Тази община по европейски проекти тръгнала, по европейски начин тръгнала да се развива, прие всичките, които Европа планове искаше от нея. План за развитие на общината до 14-20 година, която Европа поне иска да финансира общината. План за пространствен развитие, общо устройствен план. По всичките тези планове минодобив няма. Единственото нещо е улица, парк-услуги, ресторантьорство, хотелиерство, екологични продукти, свързани с в селските райони производство на продукти, които да ги консумира хотелската, ресторантьорската общност и да идват хората с радост в този град. Сега ще я скажа нататък. Не бързай. Искам 2 минути. За кой ще населваме? Това, което показвам, е част от тази от този доклад за оценка на действие по околната. Това са материали, които фирмата е предоставила. Става въпрос за тонажи и площи, които това всичкото като излезе като материал, говоря ви за примерно за площи, които са дадени,
Това са сметнати във футболни игрища, бе, хора. Защото декари, хектари много възамайват. Тук е в декари, тук е в хектари. Това, където ще го извадят от земята, от недрата, в което има 90 елемента от Менделеевата таблица, излиза на 25 футболни игрища площ. Това всичкото, като го удари една вода, в 2005 година на вода и такава вода, всичката тази скална маса влиза по реката и слиза в Велинград. Удря водното тяло, което от него имаме фабрики за минерална вода, удря реката, оттам назадък всички общини, които са казват, всичките тези, тази маса, геритарии, най-много бълноформации, идея си няма колко деца има с половин ръчичка и с едно кръче. Това му се сложи край, в водата вече има риба в реката, тръгна екологията, тръгнаха нещата, за да допустим отдолу пак да тръгне тая кална история по тая река надолу. Три пречиствателни станции ще правят. Селинград няма пречиствателна станция, Миньорското селище ще има пречиствателна станция. И то три. Лошо няма. Лошо няма. Като удари калната маса водата, не може пречиствателната станция да е спре. Всичкото си за подерето надолу. И идва в града. Водите, които се захранват с печения вода в Велинград, идват основно от тази посока. Идват от Острец, находището за вода, Легоринец, Сухата лака и Дюкера и водната пещера. Ако стане някаква катаклизъм от тези участъци, Велинград остава само на 70 литра вода от Тептуза и 2 литра и половина вода от Самоводица. Катаклизма може да стане от човешка небрежност, някой обърка помпите на пречиствателната станция, природно бедствие, както каза главният архитект, и водата тръгва по Бистришката каскада. Идва тук в града за по-малко време, отколкото може да се реагира. Никой не знае какво става с тази вода, какво ще пием. Това нещо, за това нещо никой не говори. Цяла вечер се говори за процедурата, говори се за доклада. Вие сте спазили перфектно процедурата, докладът отговаря на абсолютно всички изисквания. Във всичките ви становища и по-точно искания за становища, вие питате отговорен за институции дали правилно сте написали доклада. Дали правилно е написан докладът? Вие не искате становището на Басейнова дирекция Благоевград. Басейнова дирекция Благоевград казва да, докладът е структуриран, написан съгласно изискванията на закона. Басейнова дирекция Благоевград не казва какво ще е влиянието върху водите, какво ще е влиянието върху друго. Имам 5 конкретни въпроса. С протокол за изпитване номер 5739 от 4-ти. Това са важни неща. Да. От 4 април тази година е протокол номер 5743 на Евротест контрол е дал резултат за съдържание на химични елементи в подземни и повърхностни води. В заключението на протокола се казва, че резултатите се отнасят само за изпитваните образци. Питам, от кой, кога и по какъв начин са взети пробите? Имало ли е представител на РИОСВ, община Велинград? Имало ли е представител на възложител? Втори въпрос. Протокол за изпитване на отпадъци номер 5888 е отбелязано, че пробата е предоставена от възложителя ресурс 1. Питам, кога, кой, по какъв начин е взел пробите? Имало ли е представител на община Велинград, на РИОСВ или някой друг? Защо след като представители на лаборатория Евротест са били в кавички, защото никой не може да каже дали са били, на място, за да вземат проби от повърхностни и подземни води, не са взели проби от отпадъците? По какъв начин ще ни убедите, че пробите, предоставени от ресурс 1, са именно от находище Гръмчевица център? Защото и в това, и в този протокол е записано, че резултатите се отнасят само и единствено за предоставените проби. Трети въпрос. В протокол номер 10-1252 на регионална лаборатория Пловдив за изпитване на атмосферния въздух пише, че пробите са взети пред сградата на общината. Защо не са направени проби на други места, включително Кръстова и Гръмчевица?
13 броя проби, направени пред сградата на общината. Тук също е записано, че пробите се отнасят само и единствено за изпитваните образци. Трябва ли всички жители на община Велинград да се трупаме да живеем пред общината? Господин Малджиев, вие сте представили два варианта за транспорт до Елшица. Наясно ли сте, че през зимния период пътя Белово-Юндола, който е част от маршрут 1, и пътя Велинград-Сърница, който е част от маршрут 2, са забранени през по-голямата част от зимата за движение на автомобили на 20 тона и автомобили с ремаркета и полуремаркета? Това означава ли, че вие ще нарушавате забраните или за вас няма да има забрани? Или през зимата мината няма да работи? Последният въпрос, за мен най-важният. На общественото обсъждане в Кръстова вие заявихте, че отчисленията от концесионна такса за община Велинград ще бъдат в размер на около 500-600 хиляди лева на година. Знаете ли колко са отчисленията от туристическа такса на година за община Велинград? И наясно ли сте, че вашата концесионна такса просто няма да може да компенсира отчисленията, които в момента отидат от туристическа такса? Концесионните такси са 1 милиона 200. Които се делят на половина. Не, това е само вашата част. 90% от общата конституционна такса. Ние тук говорим за вас. Абсолютно против. Първо искам да ви благодаря и едно разбрах, че общия враг ни обедини. За протокола, Екатерина Кафаринова. Родена в Велинград, живея в Велинград и ще умра в Велинград. Искам за протокола специално да се запише колко души от Велинград днес се изказаха за Волфрамовата мина. Нито един. Аз се гордея, че съм велинградчанка. За протокола много е важно да РИОС да се знае, че всички мнения, взети днес на общественото обсъждане, с хора доведени от фирмата, поставени ли са, които нямат нищо общо с Велинград. Аз смятам, че Велинград сме тези, които трябва да кажеме, ще има ли мина или няма да има. А не хора от София и от Лъки и от не знам си къде. На инвеститорите искам да кажа следното. Аз съм го казала и когато те правиха презентацията пред Общинския съвет. Много добре. Категорично казахме не. Те обаче бяха много така, имаха уверения, че това ще стане. И тяхното мнение беше, че виждате ли, все едно вие какво казвате. Мина ще има. Но Велинград не е за подценяване, дами и господа, представители на тази фирма и тук, които сте. Велинград се за първи път няма разлика между политически сили. Дори днеска аз си проговорих с хора, които не съм си говорила години наред. Това ни обедини. Благодарение. Значи имаше полза от тази работа. И това няма да спре до тук. 29 души се обединихме в Общинския съвет. Това е единственият въпрос, по който се обединихме. Както и целият град. И ако някой е имал до сега и най-малкото съмнение, че не е лошо да има мина, съм сигурна, че от утре, след това обществено обсъждане, няма да има такова мнение. Повече от 1000 човека изявиха желание да се включат в общественото обсъждане по една от най-важните теми за Велинград в последните години. Очаквано, преобладаващите мнения бяха изключително отрицателни. Председателят на Общинския съвет във Велинград, Диана Кихайова, за пореден път декларира пълното отрицание на местните политици по темата. С добива на Волфрам и допълни, че общинските съвети на Ракитово, Батак, Белово също са гласували против разработването на мината, подкрепяйки така своите колеги във Велинград.
Против се обяви и кмета на Велинград, Иван Лебанов, който завърши изказването си с емоционалното «Не на Волфрама, да на Сютка», припомняйки, че държавата спря проекта за ски център именно заради отрицателен доклад по ОВОС, а сега дава положително становище за мината. От тук нататък всичко е в ръцете на държавата. Дали добива на Волфрам ще стартира, въпреки недоволството сред жителите на Велинград, ще разберем съвсем скоро.